с фалшиво положителен тест за наркотици, това стана много известно. Тя всъщност е пила лекарство. Сега ще сложите ли ред в тази работа, защото има две опасности тук. И други хора с лекарства да пострадат, но и реално хора с наркотици да твърдят, че са взели лекарства. Да, случая стана така доста публично известен. В ситуацията колегите са реагирали съобразно правомощията и реда от действия, който трябва да изпълнат. Но в ситуацията винаги е можело да бъдем малко по-гъвкави и да изходим малко чисто човешки аспект. Нали, тази жена да не стои 11 или 12 часа държана на стола. Но представете си, ако ние не бъдем толкова взискателни към водачите, които употребяват алкохол и наркотични вещества,